Здравейте, приятели! Най-добре е да имаме от всичко. Да имаме фанатичето с червената коса, да си имаме другата кариера и да си снимаме яко всеки ден по-малко. По-малко. Да не е много, защото па иначе се отик. Ние сме първи. Са, не може при първо място да почнем от Б група с нов фанатик. Поне да вземеме някакъв трофей, да вземеме шампионска лига, да вземеме някаква купа, да вземеме нещо, защото иначе този фанатик за какво толкова време е играл? Да не постигне нищо, да вкара няколко гола и да си ходи. Затова дайте да си станеме шампиони, ако можем да вземем и още някоя титла, да ни номинират за златната топка и те тогава вече, те могат да се пуснем от Б група от начало, да се развием от начало. Много ще е готино в България, яд ме е, че тогава го е нямало, но сега играеме по плана, който имаме, а именно с Слово Ювентус. Прекрасна хореография, прекрасна атмосфера виждам аз там. И излизаме да мачкаме наред. Фанатика, който този сезон е основният играч на Ювентус. Ние сме на първо място и водиме само с една или две точки, не съм сигурен, пред Милан. Сезона е адски оспорван. Сезона е на живот и смърт. Така че не може да убиеме кариерата просто така. Знам, че много от вас искат да си я гледат. Други искат да почнем от начало. Състава, с който излизаме, изчезни Александро Киелини, Ругани, Куардадо, Бентанкур, Пянич, Емре Джан, Кристиано Роналдо, Дибала и аз съм на върха на атаката, за да им хвана цаката и да им буткам голове. Хайде, фанатико, давай с червената коса да те видиме. Давай, направи няколко мача за публиката, защото хората искат да те видят в игра. Щеше да е яко да те видим от България да беше почнал. Щеше да се пропиеш да играеш за Надежда Доброславци и да станеш пияница. То е ясно. Ама са си в Ювентус. А вие, приятели, не забравяйте да се абонирате, защото 50% от хората не са абонирани. За да ми помогнете да направя повече абонати и да стигнем до 12 000. Обещавам, ще бъда забавен, ще псувам понекога, друг път ще креща, друг път ще потроша стаята. Друг път ще подам като сега на Роналдо и ще направя асистенция, но той не иска да вкарва. Обещавам. От всичко ще има, разбираш. Само се абонири. Айде, Роналдо, дай ми я! Нали знаеш, че няма как да пропусна аз? Нали знаеш, че няма как да пропусна аз? Червената коса ми дава сила. 1-0. Ювентус повежда, фанатика бележи. С емблематичното му радване. Това си емблематичното, батко. Заставаш си като все едно. Не ти е това работата, се носи, с лекота го правиш. Щом Роналдо ти е подал, е го още веднъж гола, нека го видиме. Роналдо тук, аз съм точно на ръба на засадата, дебнем да ги ебнем. Айде, айде голчето, айде беги да си играеш. Продължаваме напред, сине. Още голове чакаме от тебе, чакай пак да го видиме, пак. Може да се получи готина снимка тук, да. Ева ла, чичи! Абонирайте се и заради гола! Не забравяйте да се абонират! Дадете лайк! Ако дадете дислайк, ще ви намерим и ще ви оттепам! Да видите вие с кой си имате работа! Аз за вас го правя! Вие сигурно искате друг трансфер да възродиме кариерата или повече пъти да снимаме, обаче ако отиваме в друг отбор няма да е така лесно! Ювентус играе! Да, много беха зле в началото, ама са си цъкат момчета, яко. Яко си цъкат. Ще е трудно от друга да сме, казвам. Не си мислете, че отбора не е важен. Гледай какво правят. И аз ги правим, и те ги правят, и така. Абе, кефи си ме и тази кариерка, да си ви кажа честно. Просто като не я цъкаш много време и почнеш нещо ново, и то ти е в главата. Ама си ме кефи, как си е бърз играч, как си е такова, как да почнем сега от Б група с някой бавняр. Поне да постигнем нещо, да. Друго си да си шампион, да си спечелил шампионска лига, една златна топка, айде, почни от начало да има още тръпка. Ама, сега как да го убиеме фанатичето? Той си е вече... Па и в Ювентус си е готино, аз не знам за какво толкова я съм се разпалил да ходим другаде. Играем и се в Англия. Ама гледай как си цъкаме тук. Никак не е зле. Да, сигурно ще отида в Англия или в Испания след края на сезона. Обаче нещо в мене иска да остана в Ювентус. Просто има много чар в Ювентус.
Има много чар. Самия начин на игра. Дибала, Роналдо, кефи си, бе. Фанатика се понася в предни позиции. Трябва да подаде на Роналдо. Не може да е толкова лак. Искаше ми се да ги минем всички, казвам. Да ги минем, да ги направим пастет. Да взема да ги мина или да мина да ги взема. Това се чуда. Ама най-добре да взема да ги мина. Аз вече ги минах с един гол, сега ще ги мина още един път. Кефи ли ви червената коса, а? Кефи ли ви? Много така се отличава готино. Виждам си го идеално къде е. Добре, нашите ми харесват. Има преса, борят се момчетата. Не е като други мачове. Имало е мачове, където не знаят къде са. Може би ще е добре да ми я пуснеш тука. Аз ще го завърта малко. Айде, дигам на Роналдо. Ей, не. Не. Айде, бихме ги с гола на Фанатика. Труден матч беше. Не беше от най-лесните. Само един гол. Ама това е положението. Една възможност, един гол. Имали смо шансо и не си го вкарали. Те немаха шансо. Не им давахме въобще да бият към вратата. Ами така се става шампион. Чай да видим Милан. Милан бие. Милан е силен. Ето ги другите. Гледайте ги. Милан. Милан и Ювентус. Това е борбата. Сериозна борба. А Милан играе много в нападение. Бележат си яко. 52 гола. Ние имаме 36 карани. Това си е разлика. Чайте да видим следващия матч. Или какво става са? Отваря се трансферния прозорец. Да не би да не искат некъде. Ние трябва да си го гледаме и това си го следиме, че някой мога да ни поиска, ама... Нали ви казвам са, не знам дали въобще е нужно това нещо. Не, никой не ни иска, ама и ние не искаме никъде да ходя. Искаме да си станем шампиони. Друго си да си спечелил купа, да си спечелил титула, па тогава се откажи, окачи бутонките на пирона и си почвай и си цъкай, цъцкай си. Добър вечер от Алианс Стейдиъм за дербито между Ювентус и Аталанта. Матч, който трябва да непременно да спечелим, разбира се. Не ни показват двата стартови състава. Фанатика е на върха на атаката, разбира се. Основното оръжие на Ювентус през този сезон. Бориме се за титлата. Роналдо тук ми прави някакви тъпи пасове. Бой от тука, бе! Кво напряг, бе? Вратара спаси. Направо му тупнаха бати удара. Гледай какви финтове. Бой от тука, бе. Много ги, ама това си цели вратата си, цели си Фанатика. Обаче няма, виждаме вратата, той си ги прави ударите перфектни. Той си е вече класа. Как да го убием? Как да убием Фанатика? Не може. Нищо, че няма трансфери, не е играл в България. Ми щеше да е яко, ама... Нека си спечели момчето купата. Нека си спечели някой трофей. Толкова се е борил за тия постижения. Пропуск. Роналдо, не забравяй да дадеш, братле. Тук трябваше да дадеш, разбираш. Гледай къде съм се върнал. Гледай какво ги правим. Гледай. Гледай как му азех. А? Давай си на Дибала, давай си на тигъра да тича. Тичи. Айде бе, Дибалчо, бе. Край на първото полувреме, едно тежко полувреме. Защото няма голове. Второто полувреме почва. Фанатика е даже жаден. Не дажен, жаден за голове. Ти сега трябва да ми я пуснеш. Ти трябва да ми я пуснеш, бе. Дай ми я. Братлета, дайте ми я, бе. Толкова елементарен е тоя футбол, ако ми даде 6-а. Малко съм лаком в тази ситуация, ама случва се. Твърда игра те Аталанта, те си играят футбол, да ви кажа аз. Трябва да ги изненадаме по някакъв начин. Дай на Роналдо, братле, дай. Добре, и на мен става. Аз ще я дам на Роналдо, за да вкара Роналдо. Роналдо не можа. Хубаво му я дам, хубаво направихме тази ситуация. Има още време, ама мен ще ме сменят сигурно. Най-важният им играч ще го сменят за Гонсало Игуаин. Беги, бе, батко, беги от тука, бе. Как ще ме смениш точно сега? Вместо да гониш с мене победата, по принцип този мач си е супер важен. Малка е разликата с Милан. Много е малка разликата. На нас си ни е важно, да си биеме си е важно. За да дръпнем малко повече.
Хикса не ни устроя. Има време. Има време до края. Ювентус ще даде всичко от себе си, аз знам. Аз го знам, бе, леле, какъв пропуск. Последна възможност за нашите, ако успеят през... по време на корнера да вкарат. Айде, бе, момчета, бе, леле. Задна ножица и не вкара, не влезна. Дай го, статистика има, а гол не. Останалите срещи от епизода, Милан пада 4 на 2. Милан пада 4 на 2. О, oh, е! Yeah. 55 точки, 3 точки ги водиме Милан. Браво! Въпреки така трудното, на 6 сме от Интер. Кой е на последно место? Перуджа. Искате ли да видим другите държави, бе? Нали постоянно плачеме тук за трансфери, за какво ли не? О, следващия матч с Наполи е други епизод, че е само 2 матча. Да не забравяйте за фанатика. Ще ви пусна другия матч с Наполи и с Милан. С Наполи и с Милан. Да си знаете. Чакайте ви ме другите отбори. В Англия какво се случва? В Премьер Лиг. Манчестър Юнайтед са трети. Ние си тръгнахме от тех. С какъв ли състав са? Не знам дали мога да го видим. Ще ми интересно ми е да ви кажа честно. И там некои не може да се върнем. Ливърпул първи. Кое е на последното? Уест Бромич. Чакайте ви ме в Испания. В Испания. В Испания първи е Барселона, ама с много, много пред другите. Дори Реал Мадрид не е в добра форма, Реал Мадрид е трети. С 19 точки по-назад. Да видим Франция. Франция, ПСЖ-то, ПСЖ-то. Първи са. Има едно доста лошо нещо обаче, приятели. Вие го виждате много добре. Прикачването на новия патч са се омешали тук. Испански, български отбори, FBET Лига. Какво се случва в FBET Лига? Тоест в Лудогорец Разград 2 играе в Испания. Може би те са разменени на едното на другото место. Мисля, че само имената са такива. Не е добре това, дето става, приятели. Не е добре. Май ще се връщаме в Англия. Защото там всичко си е окей, докато не си станеме шампиони. Тогава да убиеме фанатик. Не ми харесва, но така е. Като правиш пачове, се получават тия неща. Еми това от мен, приятели. Забравяйте, сабонирайте, цъкнете лайк и да продължиме напред. Айде, чао, бегайте, до нови срещи. Merci.